Асен Василев активира план бедност за България. Асен Василев е направил опит да вкара всяко българско семейство в безпрецедентна бедност чрез абсурдни промени в енергийния сектор, според които хората трябва да излязат на свободния пазар и сами да си купуват ток на борсови цени. Скандалният план на хасковския гений беше разкрит от депутатите на „Има такъв народ“ Павела Митова и Тошко Йорданов в ефира на телевизия 7/8. План „Бедност за България“ дори е бил вкаран от ППДБ в плана за възстановяване и устойчивост. Тоест, страната е поставена пред ултиматум. Или го приемаме, или няма да видим пари от Европейската комисия. Какъв е очакваният резултат? Масово обедняване, драстичен скок на сметките за електроенергия, борсови спекулации и рязко забогатяване на определени енергийни дружества за сметка на обикновения българин. Цялата българска енергетика е била подготвяна за мръсна схема чрез убийствено намаляване с 40% на въглеродните емисии, което означава България да загуби тецовете си и от производител да се превърне в вносител на ток. Мръсните схеми на ППДБ бяха спрени от „Има такъв народ“. Дано и в следващия парламент има кой да спре поредните мръсотии на подмяната.